Знаете ли, че законът предвижда случаи, при които единственото жилище на длъжника също може да бъде продадено за погасяване на задълженията му? Правилото е, че ако длъжникът и членовете на семейството му, с които живее, нямат друго жилище, същото може да бъде изнесено на публична продан, само ако големината му надвишава нуждите на семейството и ако частта, която надхвърля тези нужди, може да се ползва самостоятелно. Предвидени са обаче още няколко изключения, при които жилището може да бъде продадено, в зависимост от това кой е кредиторът, който иска продажбата. Такъв е случаят, ако имотът, макар и единствено на длъжникът, е ипотекиран. Кредитора, в полза на когото е учредена ипотеката, може да поиска продажбата му. Също така, ако изпълнителното дело е образувано от кредитор по вземане за издръжка, имотът може да бъде продаден. Продажбата на имота е допустима и за изплащането на обезщетение за непозволено увреждане, включително и за вреди от престъпление, както и за задължения по финансови начети. За повече информация във връзка с защитата на длъжника в изпълнителното производство, пишете в коментарите или се свържете с KGK Law Firm.